Имаш ли недостатъци? О, да, слава Богу. Те ми придават невероятен чар. Кажи един недостатък. Малко закъснявам понякога. Понякога съм по-мнителна, отколкото е необходимо, но това пък от друга страна ми помага и ме пази. Перфекционистка ли си? О, да. Има ли нещо перфектно? Бог. Псуваш ли? Да, понякога. Но се опитвам да не е много често. Имала ли си пъпки? Естествено. Отвратителна досада. Първо, това е частна партия, нали така? Да. Това, между другото, е частното парти на една фирма, на една компания, чието изпълнителен директор и съсобственик е един от хората, на които аз искрено се възхищавам, защото той отделя много сериозни средства за добри дела. И всъщност това е моя подарък към тази компания, защото те дариха за две от казите, които аз искрено подкрепям. Едната е за ограмотяване на изостаналите в училище деца през лятото. Много изявени наши млади хора, завършили се в някои от най-престижните университети, в Оксфорд, в Харвард, Станфорд и така нататък. Идват специално в България, за да се занимават с тия деца и минават през един курс на обучение и всъщност ги запалват по това да учат. Поднасят им по много различен, категорично нескучен начин цялата учебна материя и тия деца от оценки, двойки, тройки и прочие започват да вървят нагоре. И много ме трогна факта, че този човек даде една немалка сума, за да може тия българи, които се връщат тук, за да обучават децата, да имат средства, за да минат тая програма. После пък той помогна за една кампания, която е за дечицата, които са в неравностойно положение и физически са по-зле развити от връстниците си. И с тези пари, които събрахме тогава пък, се купиха уреди, които подпомагат физическото им развитие. Притесняваш ли се преди участие? Не. По-скоро това се превърна в едно вълнение от срещата с публиката, иначе на сцената ми е много комфортно. Какво ти е мнението за наркотиците? Няма как да кажа нещо добро за наркотиците, защото това са психотропни вещества. Те ти бъркат в мозъка, в главата. Това е, за съжаление, доста временна и ненадеждна заблуда и стратегия. Добре, как знаеш, при положение, че ти не си го правила? Аз съм достатъчно умна, за да наблюдавам и да си правя изводи. Няма нужда всичко да изпробвам лично. Моят наркотик, ако мога в този смисъл да използвам думата, е музиката, изкуството, изобщо някакви несвързани с материалната злоупотреба с тялото категории. Аз обичам да пия бяло вино. Добре. Не злоупотребявам, но ми е добре. Затова ми доставя някакво удоволствие. Ако имам някаква липса, да я запълвам по-скоро с общуване. Много си критичен към себе си. За какво ти помага това и за какво ти пречи? Със сигурност повече ми помага, отколкото ми пречи. Пречи ми на общуването с мен. но ми помага, защото аз никога не съм доволна от себе си. И слава Богу, защото това ми дава повод да знам, че мога да се развивам още. Казваш ли си някоя браво, Мария? Искрено на сама на себе си и да се чувстваш човек, доволна? ако сам не се поощрява, трябва да умре в тъга и депресия. Кое е най-лошото нещо, което може да се случи на сцената? Честно казано, не съм си мислила за това, защото когато съм на сцената, няма никакъв шанс да се случи нещо лошо. Защото там се чувствам най-добре, най-жива, най-истинската. Усещането е много подобно на това, което имаш, когато ти се случва споделена любов. Добър вечер! Честит рожден ден на Лъвия! Честита баба Марта! Да сте много здрави, да имате много порив, за да си постигате мечтите с лекота. За мен е удоволствие да бъда част от вашия празник. Не мога аз безкрайно да те обичам тайно. Крадена любов е половин живот. Кажи къде ли крайно чисто.
лично. Причината да бъда тук с вас и да споделя тази хубава емоция, този хубав празник, който имате, всъщност се крие в голямото сърце и в голямата добрина, която носи в него Ивайло. Не го познавам като образ и име, обаче го познавам чрез неговите дела. И той направи така, че много деца в България да могат да бъдат по-грамотни, да имат жажда за познание. Много деца в България, които са изостанали в своето физическо развитие, да имат необходимите уреди, за да със силата на духа си да се преборят с този проблем и да се раздвижат и да бъдат част от цялото ни общество. И това щастие е неизмеримо с пари. Никога никой не може да ти подари в материалния свят, освен ако не си даде част от сърцето. И аз се възхищавам искрено. Много ми е приятно да се запознаем. Ние сме в Велико Търново, това е толкова хубаво. Вижте, болярите се разпознаваме отдалече. Ама елате всички да танцуваме, защото трябва да изпухне много здраво заедно. Тези обаче до нови срещи го открили. Щастителен ден. Благодаря. Искам грами за тази жена. И аз искам. Грами! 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 Какво ще правим сега? Утре също имам участие и ще отида наистина да си почина малко, защото ми беше дълъг деня, обаче беше толкова зареждащ, защото го имах с теб и с клоузъп и се надявам да сме направили нещо интересно. Това беше края на твоя ден. Аз много ти благодаря, че го прекара с мен. За мен беше наистина чест. Мерси много, мило. Моля, хубав ден беше. Отиваме да наняме и вие си тръгвате веднага. Чао! Какво значи оргазъм? Екстаз на душата и тялото. Какво означава секс? Недостатъчно интересно физическо упражнение за мен. Предпочитам да отида на фитнес. Как се правят деца? С любов. С много любов. Кой е Господ? Създателя, висши аз, любовта, светлината. Интересува ли те хорското мнение? Не. Интересува мнението на хората, които обичам. Би ли си сложила силикон? Никога не казвай никога, но нямам нужда за сега. Хубава или умна? Умна. Умната е хубава. Благодаря ти. И аз благодаря.